Здравейте, приятели! Както обещах в последното видео, сега ще покажем как всъщност се слага апгрейд модът на моца, който е 12-инчовия. Ще започна с това, че по принцип има някои модели, където тук и тук отдолу имат 3 допълнителни болчета, на моя тях ги няма. Ако присъстват, се започва като се развият тези 3 и след това трябва да премахнем 6 ето тук отгоре с предоставените инструменти. След като сме развили всички болчета, е много важно да внимаваме, понеже има една пружинка, която ще видите след малко, да не я загубим. Ето за тази става въпрос. И това е старият ни ринг, който просто можем да си приберем в кутията от новия. И по обратния път слагаме новия ринг и всички болчета. След като сме затегнали хубаво всички болчета, което е желателно, за да избегнем нежелани шумове, можем да завъртим вулана обратно. След като се го обърнем, можем да инсталираме и екстеншените с paddle shifterите, които се слагат по този начин. И с болченцето, което е в комплекта, ги фиксираме на място. Отново добре е да стегнем достатъчно, за да няма излишни луфтове и шумове. И по същия начин следващия. И по този начин изглежда вече завършеният и апгрейднат вулан. Усеща се малко по-тежичък, въпреки че самия ринг не мисля, че тежи повече. И това е. Ще се видим в следващото видео.